Аз съм Зорница Вълкова, а вие гледате Code Fashion TV. Намираме се в хотел Приморец Бургас на събитието Weekend Academy, организирано от Кристиянов Рома. Очакват ни много вълнение и блясък от света на красотата, затова останете с нас! Сме тук. Благодарим за поканата. Бихте ли ни разказали малко какво очакваме да видим през този вълшебен уикенд? Добър вечер. Аз също ви благодаря за това, че успяхте да дойдете до Бургас и че приехте нашата покана. Какво очакваме тази вечер да видим? Ами, то ще бъде нещо много специално. След хубавия, интензивен ден, на който ние днес всички се насладихме, на професионализма на нашите академици от Академия Кристиянов Рома. Сега смятам, че пристигна момента и да се забавляваме. Съвпада и също така с още един много важен и специален празник за град Бургас. Това е празника на града, който е само след 2 дни. Съвпада също така и в навечерието на коледните празници. Така че вижте колко хубави моменти ни предстоят и колко мотиви имаме, за да сме заедно. Само да вметна, че това ни е първото професионално събитие за годината и може би последното. И съм много щастлива, че поне едно успяхме да организираме тази вечер. Ние също сме щастливи. А какво друго събитие очакваме да видим съвсем скоро? Бихте ли ни издали? В 2020 година пандемията ме завари с 120 събития през месец февруари, които бяхме разграфили на една дълга тетрадка, на един дълъг лист. И сега новите условия ни научиха да бъдем една идея малко по-предпазливи. Тоест, предпазливи не. По-скоро ние сме подготвили много събития, които аз вярвам, защото съм оптимист, че ще успеем през 2022 да реализираме. Обаче първото и непосредствено, което предстои, е през месец януари. Това е в края на месец януари, 29-ти. И тогава ние ще направим едно голямо представяне на бранда Ланца с новият ни арт-директор Боби Сапунджиев. Така че всички нямаме търпение да видим неговия перформанс с екипа на Ланца. Включително и ние. Това ще бъде в град София. Така че аз още от сега искам да подготвя нашите клиенти и също така нашите фенове, че през месец януари ние ще подготвим това голямо събитие. Подготвили сме също така италиански фестивал на прическата и красотата, който вече втора година отложихме. Надявам се, че следващата година ще успеем да го осъществим в края на март, началото на април и още много други неща. Стискаме ви палци за това. Аз ви благодаря. Стискам палци за всички нас да успеем да бъдем свободни и да имаме възможност да реализираме всички наши програми. Това го пожелавам също така и в навечерието на предстоящите празници. Желая много здраве, желая много късмет и много успех на всички зрители на Code Fashion и благодаря ви за вашето партньорство. Ние също благодарим. Благодарим и за красивите думи. Лека вечер. Благодаря ви. Благодаря. Тук до мен е и Саверио Палма. Добър вечер и на вас.
Buonasera a tutti quanti voi e soprattutto a tutti i colleghi che ci hanno onorato della loro visita. Преди всичко, искам да кажа и добре дошли на всички колеги, които ни оказаха чест с тяхното посещение. Ние се радваме много да ви видим тук. Бихте ли ни разказали малко повече за това, което предстои утре? La qua ci potrebbe raccontare un po' di più per tutto quello che domani c'è da vedere? Ecco, dopo un periodo così, diciamo, penalizzante. Ma comunque ci ha aiutato a conservare e a tenere ben, diciamo, riparate. Delle idee nuove. И най-вече успяхме и да развием нови идеи. Che dopo due anni è la prima volta che esco dall'Italia e qui. След две години аз излизам от Италия. E qui presenterò delle novità che sono abbastanza forti. И тук ще покажа новини, които със сигурност ще бъдат много силни. Нямаме търпение да научим за тях. А бихте ли ми казали, кое според вас превръща клафьорството в изкуство? Secondo lei fa tramutare l'arte del parrucchiere, della professione in arte? Ecco, il parrucchiere si può dire che è l'unico mestiere al mondo che è rimasto, che si fa ancora con tre cose fondamentali. Le mani, la mente e il cuore. Че фризьорската професия е единствената, която останала може би в света, която се прави само с три неща, които са основни. Ръцете, мозъка и сърцето. Много красиво казано, благодаря ви много. Сигурна съм, че това ще е вдъхновение за всички млади клафьори. Non solo, i giovani sono il nostro futuro. Ma per lanciare i giovani è anche importante conservare il passato. No, за да дадем старт на младите, ние трябва добре да съхраним и миналото. Добре казано, благодаря ви отново и ви желая красива вечер. Grazie a voi. Altrettanto a voi. Благодаря и на вас. Благодаря. Много се радвам да ви видя тук. Добър вечер! Би ли ни разказал малко повече за тази вечершния семинар, който се проведи малко по-рано? Всъщност, здравейте! Днес имахме така първото голямо събитие, което се случва на нашата компания Кристиана Фрома близки две години, поради това, че нямаше как да се организират събития. Днес направихме много голямо мащабно събитие, каквито умеем ние. Беше доста яко, с най-емблематичните артисти на компанията, с 130 гости, въобще страхотно тук в хотел Приморец, в Бургас, въобще стана жестоко събитие. И смятам, че това е, нали, така, една добра стартова позиция за следващата година, да направим още тия готини неща. Нямаме търпение и за следващите събития. Малко по-страничен въпрос. Кое е любимото ви нещо за тази професия? Любимо нещо за тази професия? Ами всъщност, те са много нещата. То само с едно не става, но така едно от нещата, което най-много харесвам в това, че фризьорската професия е креативна и че ти можеш да твориш, можеш да рисуваш с коса. Това е едно от нещата, което много ми харесва. Другото от нещата, което много ми харесва, е това, че можеш да направиш за много кратко време хората щастливи. Пък това е безценно, защото, нали, за в рамките на час-два можеш да направиш един човек супер щастлив, когато направиш нещо красиво за него. Така че те са хиляди неща, които, нали, така, но това са така две основни. Звучи наистина много хубаво. Благодаря за това. Желая прекрасна вечер. Благодаря и на вас и на вашите зрители. Мерси. Тук до мен е и Мария Данчева, менеджер продажби. Добър вечер и на вас. Добър как вечер. Се чувствате тази вечер? Първо да ви попитаме.
Ами повече от прекрасно, защото както нееднократно днес поделих, в Бургас и по-специално при нашите домакини в хотел Приморец сме си като вкъщи. Изключително съм щастлива, че след толкова дълга пауза успяхме да реализираме едно много дългоочаквано събитие от нас и от нашите клиенти. Страхотно! А какво стои зад организацията на такова бляскаво събитие? Преди всичко много любов. Тя е водеста, много постоянство и разбира се страхотен екип, защото той е в основата на всичко. Благодаря много, желая ви красива вечер. Благодаря и се радвам, че споделяте с нас тази красота. За нас е удоволствие. Имам удоволствието да съм в компанията и на Асен Налбантов. Добър вечер и на вас. Здравейте, здравейте на всички. Преди всичко, бихте ли ни разказали с няколко думи за тези страхотни визии, които виждаме тук? Разбира се, първо искам да благодаря на Кристиано Фрома за поканата, за вниманието, което обръщат на всеки един колега. Работихме с продуктите на Барба Италиана, нови мъжки продукти за истинските браснарници. Направих няколко визии. Кръстихме ето този интересен модел Калян, кръстихме го модерния дядо Коледа. Как ще изглежда един дядо Коледа, ако дойде в моя салон? Ще изглежда по този начин. И аз си покажи Кало. Доста вълнуващо. Да, напълно импровизирахме. Нали, сега покрай коледните празници гледах да има нещо интересно. Разбира се, нямаше как да намеси и моя колега Влади да има и той нещо интересно. Понеже двете джуджета. Двете джуджета на дядо Коледа. Понеже... В ролята и на модел, и на лектор днеска. Разбира се. Да, винаги... И така много добре мина, хората много се изкифиха, защото когато покажеш нещо различно, винаги се усеща от хората. Много хубаво казано, а визиите наистина са страхотни. Бихте ли казали, че има конкретни тенденции в момента, които са актуални сред мъжките визии? Да, разбира се, на първо място да кажа, че в момента е доста актуално един мъж да посещава браснарница. Той да замирише на нашата браснарница, да усети браснача до кожата. А тенденциите са, нали, това преливане, брадите в различни форми и така нататък. Страхотно, много благодаря. А днес видяхме лекция и от вас. Може ли да ни разкажете малко повече за нея и в какво се състоя? Днеска ние стартирахме с Alpha Parf. Днеска беше много на ситен графика. Беше страхотно изживяване за колегите тук от Бургас. Винаги тук нивото на Бургас и на региона е страхотно и мисля, че това е едно полезно събитие за всички нас. Правихме хубави прически, мъжки, дамски и това е, всички се забавляваха, беше хубаво, няма да изпадаме в детайли, но аз днеска в ролята и на модел и се почувствах и като клиент и едни страхотни дамски визии също направихме, тъй като портфолиото на Кристиано Фром е доста голямо, доста брандове има, но най-вече колегите са доволни. И беше прекрасно събитие. Благодарим и на вас, че сте тук, отразявате това прекрасно нещо. Ние също благодарим. И последен въпрос и към двама ви. Един съвет към младите коафьори, които те първа тръгват по този път. Съвета ми е бъдете постоянни. Постоянството за мен е най-важно и любов към работата. Човек, когато обича нещо да прави с любов, то се получава. Страхотно. Да, и моят съвет също да следват бавни стъпки. Те всичките искат много да се изявяват, нека да правят каквото чувстват, но трябва да се работи здраво, постепенно и в един момент вече те ще напреднат. Нали? Но тая работа се изисква повече време. Нали? Няма как за... И първите години ние сме си мислили, че сме знали много и виждаш с годините как нещата се стават с натрупване. Който има желание и любов към професията, може да се научи. Това не е нещо, което е трудно. Има ли желание, стават нещата, но последните поколения просто много не им се работи на... Така, с две думи трябваше. Еми, с две думи. Те просто са разтегляни. Но пък много точни и казани на място. Благодаря за което. Българските браснари и фризьори са много така на ниво. Доста са колоритни, страхотни са. Да, и тук има едно много добро доказателство. Абе, така е. Талантливи сме. Благодаря и на двама ви. Желая ви прекрасно прекарване на тази вечер. Благодаря ви. Благодаря ви. Код Фешън. Добър вечер и на вас. Здравейте. Може ли да ни разкажете с няколко думи за днешната ви презентация?
днешната презентация беше много вълнуваща, тъй като от доста време не сме се събирали така. Всички бяхме заедно, обменяхме информация, обменяхме опит, показах много нови техники, които могат да използват колегите в фризьорските салони. А сега наближават балове абитуренски, както и много вулчински и други събития, така че ще им бъде супер полезно новите неща, които показахме днес. А вие самата бихте ли ни споделили, имате ли специална прическа, която завинаги ще ви е любима? Специална прическа любима? Не, на мен всички прически са ми любими. И това е така, защото всяка една е индивидуална и единствена. Прическите ги правя в момента, спрямо клиента, спрямо облеклото. Така че няма как да имам любима. Абсолютно всички прически са различни и ми харесват абсолютно всички. Супер! А има ли тенденция, която бихте искали да споделите с нашите зрители, на които им предстои официален повод? Тенденция в официалните прически, коковете никога не излизат от тенденция. По принцип, красивите неща винаги са в тенденция. Бих казала, че това е правилното. За официална прическа, прибрана коса в хвост, с елементи, винаги остава на мода. Просто единственото условие да бъдеш тенденция трябва да е съобразено с туалета и грима, за да има цялостна, перфектна визия. И така, всяка една дама ще бъде наистина в топ тенденции. Много благодарим, ще го имаме предвид, сигурно и зрителите ни. Много ви благодаря за това и ви желая прекрасна вечер. Тук съм и с Дорета Атанасова. Добър вечер и на вас. С удоволствие искам да ви попитам как протече днешната ви презентация, в какво се състоя тя, бихте ли ни споделили? Разбира се, за мен е такова невероятно удоволствие днешния ден, днешната среща с колегите. Днес започнахме с Алфа Парф, разбира се, най-застъпеният бранд в портфолиото на Кристиано Фрома, защото това е бранда с най-много продажби за 2021 година, с което наистина се гордем. Това означава, че нашите колеги наистина са впечатлени така и редно с всички продукти, които Алфа Парф предлага, защото това е наистина иновативна брандова политика, която зарежда не само нашите крайни клиенти, но и фризьорите и ни позволява да развиваме нашата креативност и нашата фантазия. Ние днес се занимавахме категорично с едни много различни неща, които предлагат изключително само Алфа Парф. И това са хармонайзери, това са пигменти и това е тониращата отцветяваща серия Color Wear. Страхотно. А бихте ли ни споделили като един невероятен професионалист в тази сфера, какви са задължителните качества за един коафьор? Задължително трябва да имаш щипкавост. Задължително трябва да имаш доза различност. Задължително трябва да обичаш да се образоваш. И задължително трябва да обичаш толкова много работата си, че да не казваш аз отивам на работа. Аз отивам, за да правя хората щастливи и това наистина те прави успешен в бранша. Много красиво, трябва всяка работа да е така, да я обичаме не като работа, а като истинско призвание. Като удоволствие. Да, най-вече. Много ви благодаря. Желая ви приятно прекарване на вечерта. Много благодаря. Всичко хубаво и на вас. Благодарим. Ще се радваме да разкажете на нашите зрители малко повече за днешната ви презентация.
Днешната ми презентация беше свързана с здравето на косата и скалпа, или това е една нова философия, която следваме вече и ние фризьорите, т.е. науката трихология, която все повече навлиза в нашите салони. Т.е. не само да се грижим за цвета и красотата и самочувствието на клиента, идва и от здравето на скалпа и косата. Това беше основната ни тема. Презентирахме два уникални уреда, един е за диагностика, а другия за лечение на косопад. Това беше лазер. Първият уред за лечение на косопад, който е внесен от Кристиано Фрома и вече много колеги го имат. Звучи изключително интересно. Да. Бихте ли ни казали за дългогодишния ви опит? Смятате ли, че имате запазена марка и ако да, каква е тя? Да, разбира се, моята запазена марка е Away, органичен път. Това е италианска марка, с която аз работя от 16 години. А от 10 години първата линия, която пуснаха в света, органична серия, 100% сертифицирана за това, е линията органичен път. Така че аз работя от 10 години с напълно органична серия и съм инструктор за марката, като и сертифициран международен треньор. Това е моята запазена марка и следвайки нея, както и диагностиката, науката, трихология и лазера за лечение, това са моите... Не знам как да го назвам. Вашата запазена марка. Да. Страхотно. И последно, какъв един съвет бихте дали на младите коафьори, които те първо тръгват по този път? На младите коафьори първо искам да кажа, че в нашата професия трябва да има постоянно развитие. Всичко, иновативни технологии, всичко се развива много бързо. Не за една година, в рамките на 6 месеца всички марки се конкурират много и представят много техники. Нека да следват инструкциите на брандовите, с които работят, да се насочват и да работят с един бранд, а не да разпръскват знанията си и да не могат да ги систематизират в едно. Само учение. И това, между другото, го дава Академията Кристиано Фрома, която непрекъснато обучава фризьори. Много ви благодарим. Желаем ви вълнуваща вечер. Благодаря много и хубави празници. Благодарим. Тук до мен е и невероятната Габриела Колева. Добър вечер и на вас. Добър вечер. Как се чувствате на това събитие? Много добре. А имате ли си любима прическа? Да, дори в момента съм с нея. Изглежда прекрасно. Какво очаквате да видите тази вечер? Както винаги нещо ново в сферата на модните прически. Винаги всичко е било на ниво в Кристиано Фрома. Мисля, че и този път ще е така. А последно, обичате ли да експериментирате с прическите? Върху клиентките си да, но със себе си не. Винаги съм с дългата коса пусната. Страхотно. Много ви благодаря и желая прекрасна вечер. Благодаря и на вас. Добър вечер на всички. Притеснявах се, че би омръзнал днес от мен, но виждам, че не е така, че благодаря ви много за това посрещане. Обещавам обаче, че ще се задържа за кратко в това си амплуа, защото тази вечер ни очакват много забавления, много танци, много настроение, защото в Бургас по традиция ние си прекарваме най-весело и сме правили най-запомнящите събития. Благодаря ви за многобройното присъствие и за горещото посрещане, защото това, което се случва тук, може да се случи само в Бургас и само заради вас, нашите невероятни клиенти, защото вие сте част от тези незабравими и запомнящи се събития. Огромни благодарности и на нашия традиционен домакин Гранд и Спа Хотел Приморец за това, че превръщат всяко наше събитие в истински празник. Това е мястото, където ние се чувстваме като у дома си. Благодаря ви! С днешното събитие слагаме край на една много дълга пауза на нашите срещи. Изключително съм щастлива, че днешния ден протече повече от ползотворно, повече от забавно и той, независимо, че беше дълъг и работен, ни остави сили и енергия за тази вечер. С днешния ден поставяме началото и на поредица от празници. Днес е Свети Варвара, утре Свети Сава, а в понеделник
Освен че Свети Никулден е празника на град Бургас, така че не случайно избрахме тази дата, за да започнем да празнуваме 3 дни по-рано. Както се казва, не е празник, ако не е поне 3 дни. На вечерието сме и на коледните и новогодишните празници. Нашия традиционен коледен бал не се е случвало вече 2 години, така че смятам тази година наистина да наваксаме всичко това, което пропуснахме. Така че се надявам сте готови за нашата програма, така ли е? Добър вечер, Бургас! Мислили ли сте си някога, че Бургас ще стане центъра на събитията? Днес имаме гости от Бургас, имаме гости от Перник, от Казанлък, имаме гости от Сливен, от Ямбол, от Добрич, от Силистра, от Лусен. Подсказвайте! Пловдив! Пловдив! Изключително! Варна! София! София? Италия! И от Италия! И от Петрич имаме, да, и от Петрич, и от Италия. Ето, Бургас наистина е нашата столица, поне в сърцето на нашите партита, защото най-горещите, най-хубавите партита ние винаги сме ги осъществявали тук. Благодарение на тези топли домакини, на нашите специални гости, на нашите специални домакини от Бургас. Благодаря ви наистина. И може би не случайно това, което тази година ние нарекохме Academy Weekend, е първото и последното събитие за годината. И то се случва не къде да е, а в Бургас. Но обещавам, че следващата година ние сме подготвили поне 10 подобни събития, които ще бъдат в цялата страна.